Махове назад на скрипец с пета. Наместваме така ръкохватката, че да ни е удобно да я сложим на краката си, за да сме готови да правим махове назад с пета. Оставяме в положение корпуса леко изнесен напред, опорния крак е леко свит в коляното. За удобство се държим здраво за уреда. Работещия крак е свит във ъгъл 90 градуса и избутваме с него назад и нагоре, като бутаме с петата на работещия крак. Избутваме и издишаме. Така работи задно бедро. Ако вдигнем малко по-високо крака нагоре, без пред това да се навеждаме с корпуса допълнително напред, ще включим по-осезаемо задно бедро. Фиксирайте здраво кръста. Не работим с кръста. Тук не трябва да чувствате напрежение в кръста. Внимавайте при връщането в изходно положение да не отпускате работещия крак, а плавно да го връщате, така държите мускула в напрежение през цялата работеща серия.